Ето тук таксинг for take-off. Ролираме за излитане. Max span 36 meters. Максимална разпереност на колата 36 метра за тези гейтове. Явно не е за най-големите самолети. Както и обясних, полетът ни ще бъде до Дърбан. Пилота даже каза, че е по-малко от час 48 минути. Тайната ми надежда е времето да е ясно, както е сега за момента, и да можем да видим Дракенсберг, планините, от въздуха, от тази страна. Другата ми тайна надежда е да заходи откъде да заходи от юго-запад. Да заходи от юго-запад към Дърбан, за да може да видим океана също при кацането. Ако заходи от северо-исток, няма да можем. Ето онези самолети си ги спомням от миналата година, ги гледахме от хотела и ги снимахме. Те са анголски, които са ги паркирали там, 747 Боинги.